Има ли? Шаран. За шаран ли? Вечер панака изкача и напер. Мисля, че е кърпу. Огромно. Не мога да я дигна и е така припознах, брат. Те там излезна и скача и ми скъсак. И падна водата? Не, аз се настъпих. Е тъмно, да не виждам. Много хитро. Няма риба. Няма риба. Викаме Божо да идва. Бе, чиста водата обаче. Какво има там? Има много малки риби обаче. Пълна. Басове. Кой ти казава? Кой? Кой? Вало. Откъде знаеш, това са басове? А? Басове си не се изяждали помежду си. Изяждали само рибките на другите риби. Те бебенцата ли бе? Ти фащал ли си до сега така? А? То какво е баса? А, то е хищно е. Американски чистура, бе. И кой го е служил тук? От личинки се предава. Някаква птица може от Майрица да го е изпуснала. Трябва да се става риба. Тие лебедите, дете идват, тях мога да се полюби и както ми тук, брат. Ага. Личинките пада и става риба. Аз мога да си направя една върица на блесна. Моето. Или тя е гадна. А? А, не. Штукарка имаш ли? Нали ти казах, че като я оставиш и не се движи и умира? Той живарника май, виж, той толкова е блатясал, че май няма въздух. Какъв то гаден живарник е? Фърля го направо. Фърля го в букук. Или трябва да се изчетка с нещо. С някакъв препарат. Или го фърля е по-добре. Тя виж рибата е умряла. Тя като не се движи, не получава кислород. Тя не може да плува. Тя не може да плува вътре в живарника. Да, но тя не е толкова умна. Виж. Отплава нещо. Това ли? Било по гръб. Като пиро е. Прилича на някакво пиро. Не виждам. А на острова? Ходил ли си на острова? Той там е разправя. Как се стига до там да поливаш, не знам.
Не всеки път да ходиш да таковаш. Хитро, да. Такова уникално място, обаче брутално. Езерото си е много яко. Виж как си... мириш си на езеро като едно време. То стойче няма ни идва. То педал. Ще бъде баш крайни къде. И ще плува в езерото. Да, баш е готово. Ще бъде... Да, хем ще поплува малко в езерото този път. Няма да го бием и ще го фърлим в езерото. Мириши малко на езерце. На вкусно. Жаби няма много. Там от друга страна ходя ли си скоро? Аз не съм ходил много време. Много ми се ходи. Може да направим такъв мост, дето от понтония. Сещаш се? От варели. 2 варела надалече и дъски. Или няма да стане. Се обръща сигурно. И да го вържим с въже и ще стане. Колко варела да си трябва до там? Трябва 2 въжета. Как Някога се държиш на другото да гледаш. Да. Да. Не, искам да имам потечка, ако си те паднеш, се отрепиш. Не по-добре на понтончета. Нали Боже има варели в тях? Ще вземи още. Колко струва един такъв варел? 20 лева. Или повече. Много дъски ще искат обаче. До там. От палети става, бе. Това ще стане брутално, между другото. Може да си го виж по средата на езерото. Или ще събира боклуци. Не, няма да събира боклуци. Не, това ти казах, аз ще стане най-яко. Какъв път да затвориш? Как така? Аха. Ще го направиш да се отваря. С едно въже. Вързва се. И после си го... А? Да направим. Ай. Кажи нещо за последователите в YouTube. Да, може да ни пратят пари в Револют. Донейт. Не само да гледат, е много лесно да гледат. Ще пратят, ще им сложим линк отдолу. Лайкните да се скрайбнат. Да, лайкните да се субскрайбнат. И ще сложим лип на... Ще сложим линк за Револют. И ако искате повече в Patreon.